Здравейте хора, аз съм Марто Салопатев и както сте видели от заглавието, правим анбоксинг на едни слушалки. Тези слушалки си ги купих и правят доста силен бас. И много ме кефят, кога си ги сложа на главата и започна думка, дум. И микрофонът си е доста качествен. Говорихме 2-3 пъти с мои приятели по скайпа и казах, че много добре се чувам. Също така е с много добър плетен кабел, който е доста трудно за късане. Аре, фокусирай, бе. Плетен кабел, който е труден за късане и е с... може да се видите. И е с две букси. Една за това, за слушалките и една за звука. Ето тази зелената за слушалките, червената за микрофона, аз пък за звука. Ето червената за микрофона. Слушалките са мекички, но са доста малки, но като за мен, защото аз съм на 11 години, може да сте ме познали и по гласа, но според мен са за мен доста добре и много мекички. Не знам, слушалка с 16 лева, все пак се струва. Това за слушалките. Ако слушалките ви са харесали или клипът ви е харесал, дайте палец нагоре или се абонирайте за моя канал, ако вече не сте го направили. Това беше от мен. Чао и до скоро!